Много си хубаво, Биби. Давай, снимам, бе. Здравейте на всички, аз съм Стан и днес сте отново в нашата любима рубрика Той готви, тя опитва. Какво днес ще ми правиш, вкусно ли ще? Днес стояме в Тайван и ще правим така любимия на много от вас и на нас също. Бъбъл ти, боба ти, както искате го наричате. Това стопченцата отдолу, където се пукат. Ние имахме голямо премеждие да намерим въпросните топченца. Първо търсих в Пловдив, това видео го снимам втори път. Снощи правихме със сей тези топченца, обаче те са супер малки, не се получи. И на едно единствено място намерихме в София е такива тапиока, които са точно за бъбъл ти. Едно шарено и едно черно. Ще направим с тях бъбъл ти и се надявам да се получи няколко вида. Нямам търпение да мина отново през целия процес. Между другото, бъбъл тито беше препоръчено от вас, така че пишете долу в коментарите къде да идем следващия път, какво да сготвим. Нещо вкусно, моля. Само сушито го виждам, че го пишете, няма да го направя, защото ме е гнус, сурова риба, няма да направя. След като уточнихме, че суши няма да ям, да започваме. Да. Айде. Първото нещо, което ще направим е да направим нашите топченца и тях трябва да ги сварим в тежъра. Сега ще сложим вода за по-топла директно от нашата нова машина. Не е реклама на машината. Малко, айде бе. А това е за, да, температурата. Малко ни е гадна тенжурата, ама... Оха! Между другото, този чай, прословут бъбъл ти, ще стане точно за Игри на волята. Нямам търпение да гледам. А тапиоката е да. Доста калорична и се надявам нашия треньор да не гледа. Ай, сега ни е позволено. Топа не може вечно да ям тук някакви салати и яйца. Добре, харесвате ли ми черевилото? Вижте какво хубаво. Айде, чакам сега. Значи сега първо чакаме водата да заври и след това ще сложим тапиоката. Колко тапиок трябва да сложим? Ами на око. По принцип трябва да се... Так си имаше указания, аз ги прочетох. Ни то пише една част, към 10 части вода. Само да пробвах. Да. Ох, от 5 дни се подготвяме за това видео. Мириш на кисело. О, това е ужасно. От да. Това дали ще стане хубаво? Тапиоката е нишестен продукт, който идва от корените на маниоката. Родината му е Тайван. Чудесно, на само... този чай. Да, нещо е. Друго обогатяващо да това кажеш. Това прочета в Google. Добре, само. Сега да ви разкажа за вчерашната ни драма, защото ние тръгнахме да снимаме това видео, обаче се оказа, че нямаме чаши. И в 10 часа вечерта в Пловдив няма кой друг магазин да работи освен Метро и ходихме там да взимаме чаши. А след това обаче почнахме да снимаме с тази тапиока, нищо не стана. Станаха едни мънзърки в 1:30. Да. Фейл. И след това до София да вземем те въобще. Премеждия с това видео, но иначе той ви казва, че от 5 дни го готви. Ма подготвям го аз, ето вижте, взел съм брашно от тапиока, ако нямаше такива топченца, щях да правя топчата. Ето го опаковката, както виждате, автентично е. Пише на китайски, мандарински или там както е. Да, спрем, че нищо няма да се чуи, но вижте как хубаво завря водата. Слагаме тапиоката вътре. И го намаляме на средна скорост. Степен, да. Ето тапионката. Тапиока! Да, слагаме, нали? Снимаш ли? Да. Ух, да има. Добре. Тухев, да има. Почваме да разбъркваме, да са ни залепна топчата едно за друго. И тя водата си е такава, една никва. Я да видя. Може видиш. Сега те са едни шаренки, те са едни готини, така като се надбуда. Те сега ще се надуят, че изплуват нагоре и ето ги, почнаха да изплуват. Гледай. Поп, малана. Е, браво. Това е значи друга работа. Пускайте на средна степен и 2-3 минути ги печете така, след това спрете топлината и... Ням, добър превода. Гледай какво си направил. Какво съм направил? Това от вчера. Да, да. Гледаш на беля. Извинявай ти, колко пъти си ползвал толкова он? Трябваше да къкрат 2-3 минути така. Гледайте какви станаха бабаджонки. Да, много са големи. И сега ги оставяме още 2-3 минути така да си са по къкрат. Айди, чакам си, аз чакам. Значи топченцата постояха 2-3 минути след това, сега вече са отдолу и е време да ги отседим. Значи това е студена вода, сега ги киснем за 20-30 секунди в студена вода. И сега си ги слагаме в някакво съдче, за да ги овкусим. Вчера се опитах да овкуса с сироп от вишна, обаче не ми се получи. Сега ще го направя, ще сложа малко сиропче и това ще ги подслади. Тапиоката ни е готова, оставяме я сега на страна и ще направим 4 вкуса чай. Първото е авокадо и мача. Знам номера с лъжицата. Прокарва се така, като е хубаво мекичко и то трябва да влезе вътре. Еми да видя ако може. Ще видиш.
със същата лъжица, която облизахме, взимаме какво? Една супена лъжица мача. Искам да ви кажа, че тая мача струва 19 лева. Не знам какво има в тая мача, била много полезна. Сега ще видим. Това мисля, че никога повече няма да го използваме. Има вкус на зелен чай, на аромат на... Та, ако те продриска, да знаеш, не е детокс. Била много полезна и на чай. Матча. Слагаме една супена лъжица мед. Абе, това с меда е голяма мизерия, значи. Не знам как се слага супена лъжица мед. И то мед всеки път залепя за абсолютно всичко. Ето, сега ще стоя така, ще дрънкам половин час, докато падна. Затова се слага малко повече на лъжицата. Да, и другото пак го облизвам, така ли? Сипваме мляко. В нашия случай ядково мляко сипваме. Чаша и половина къп. Откъде я знам колко е това? На око. Ми да, на око. Знаеш колко протеинови шейкови правя постоянно? Аз имам око за това. То ми отиди половината мляко, бати. Много се радвам, че знаеш къде е блендера. Това не е машината за газирана вода, пак не е реклама. Газира. Уха. Шейк. Ей, чакай малко. Какво си разбил, бе? На вкус има вкус на тиквини семки. Слагаме тапионката. Ло? Тя нещо ни потъва, ма. Аре, ма, давай надолу отивай. Добре, да ето, вижда се, че са и тука на дъно. Това ти е първата боба, после накрая ще ги тестваме всички. Втория ни чай ще бъде манго с зелен чай. Беби, имаме дъска. Това отдолу не е ли дъска? Не, това е плота. С помощ малко от публиката. Това ли искаш? Да, да се оглобелиш там. Слагаме го в блендера. Добавяме зелен чай. Студен зелен чай. Купешки. И пак мляко. И малко, понеже това може би няма да е много сладко, ще добавя подсладител. Това е готово. Мисля, че е готово, да. Беби, ти ще станеш бармен, бе. Това мирише много готино. На здраве. Е, виждат се, да. Следващия ни вкус е протеинов шейк с ягодка. Я? Замръзени ягоди. Ако имат и може и пресни. Протеинче на Параксис слагаме. Това е с аромат на ягода и шоколад бял. И млекото свърши. Обаче ние имаме второ. Понеже обаче много силно става, много е наситен протеина, ще го разредя малко с водичка. Това мирише много хубаво. Това мирише божествено. Това ще ти хареса според мен най-много. Четвъртото ни чайче ще бъде с вкус на кафе. Правим си едно кафенце така по-дълго. Та чаша ще стигне ли се дълго кафе? Не. Как се спира, така ли? Иха, това сега някакво коктейл ще това е, да, това е сироп карамел. Ще се опитам да разсипя на чашата да стане по... Така съм гледал, че ги правят. Ма не знам дали ще го направя. Иха, ми стана да ти кажа. Еми, иди, дойди. Какво слагаме? Мляко. Мляко. Колкото е толкова. На око. Половината го изсипваме отвънка, естествено, ако сте като мен кьопав. Не, покажи, просто покажи какво да стана. Как сипах кафето? Между другото, знаеш ли, че когато се разсипваш кафе, това е на много пари. Е. Оп, супер! Айди, сравни. Така сега избърши. Да. Отдълу. Да, да. Да отворим шкафа, в който имаме всякакви неща, половината от които са може би вече изтекал срок на годност. И взимаме малко сламки от тези пластмасовите, които вече... Момента на истината дойде. Първото, избирай си кое да пробваш. Е това. Поред на номерата. Добре. Сега да го разбърка малко. Разбъркай го, да. Налапа ли боба? Не ти харесва. Гадно ли е? Много. Колко му даваш от... Минус 10. Мисля, такъв мачата... Мачата не е за всеки, определено не е за мен. Ау, много е гадно това. Сетва, кое направи това? Жълтото. Да. Това ми е най-любимото. Това не е лош. Това е много хубаво, според мен, да. Фащата, да. Колко му даваш? Да кажем 6 от 10. Аз му давам на това 8. 8? Не ми харесва, да. Защото е леко киселко, но и сладко. И с топченцата много добре. Според мен е това с протеина и с ягодите и белия шоколад, че е най-хубаво. Това
Това ми харесва на мен. Да, това е хубавото. 10 от 10. Ммм, 10 от 10. Много е добро това? Много добро. Това ми е много интересно заради карамелния. Много ми харесва. Заради карамела. Разбърка го хубаво, за да може да... Това? Да се разпредели по табиоката. Аз го купувам този карамелния сироп и викам, ще слагаш на кафето тя. Няма да си слагам. Ами много калории. Много ми харесва. Ами, виж сега. Ако на ягодата давам 10 от 10, на това ще му дам 9 от 10. В смисъл, не е чак нали, най-хубавото. Да, 9 от 10. Пишете долу в коментарите вие дали сте си правили bubble tea вкъщи. И дали дори сте опитвали bubble tea. Да. И като цяло това беше видеото. Надявам се да ви е харесало, да ви е забавно било. И друго? Напишете къде, коя държава, коя ястие искате да направим без суши. Какво ще кажете за френски макарони? Следващия път. Айде, чао!